Дива от сутрин до обед. Та си файна Бенхе Ноу и сега момичето, чиято гениално сроди темата ни днес. Министерство за пропаганда на доброто, Верина Томова от една БГ. Здравей, много ми е драго да си тук. Здравей, радвам се, че дойдох почти на време. Почти на време дойде. Съвсем нормално е всъщност времето, в което идваш, още повече, че вече имаме над 60 коментара, родени точно от твоята тема, какви министерства ни липсват, което означава, че тази тема е много плодовита. Бързам да кажа, че идеята за Министерство на пропаганда, за пропаганда на доброто е на художника ни Теодор Ушев, който всички знаем, че беше номиниран за Оскар за анимация, което се случва за първи път и което е една много добра новина. Аз отдавна анализирам начина, по който хората говорят. Анализирам атмосферата от думи, която си създаваме всеки ден. И съжалявам, че това за пропаганда на доброто не съм го измислила аз. А звучеше като твоя. Почти. Да. Защото ние имаме крещяща нужда от това да говорим за добрите неща, които се случват. Имаме тази нужда в личен план, в обществен план. Изобщо, ние трябва да приемем, че има добро на този свят и да говорим за него. Защото живеем в една ужасна атмосфера на медии, на пропаганда на злото, на което трябва да отговорим с равно по големина и обратно по посока действие. А защо това е лошо и защо наистина думите, които казваме, създават света, в който живеем? Защото думите са израза на мислите ни. Защото думите са единственото средство, което ние имаме за връзка с другите хора. Ние не мучим, не кукуригаме и не... Някои го правят и нищо. И не пищим, да. А използваме думи, които отразяват мислите в главата ни. И ако моите мисли се олицетворяват с думи като ужас, кошмар, трагедия, какво е? И обратното, дори ти, седейки си вкъщи с твоето прекрасно малко бебе си в държавата на любовта, чувайки убийство, извращения, така-така, това населява и променя твоята вселена. Всъщност думите са реалност. Думите стават реалност. Съвсем друг рязък пример ще дам. Що можем да се влюбим в някой? Виртуално. Само заради нещата, които ни говори. Само заради думите, които използва. Или напротив, може да разлюбим някой, защото думите, които използва, не ни харесват или са написани грешно. Значи, думите са най-голямото оръжие, което имаме. Вчера, докато си подготвях тефтерчето, с което аз пак съм дошла, ми хрумнаха два много силни примера за силата на думите. Единия е в Евангелието на Йоан, където се казва: в началото бе Словото и Словото бе в Бог. И думите са това, което Бог ни дава, като първо като мисъл, после като дума и накрая като действие, за да създадем чрез мислите, думите и действията си света, в който живеем. И ако Бог е думи и любов, имаме и абсолютно обратния пример. Хитлер е успял да наложи доктрината си не с оръжие, а с думи. Той е успял с силата само на внушението да накара милиони германци да повярват в свръхрасата и оттам да се случат всички онези ужасни неща, които знаете, че са се случили. Думите не трябва да се подценяват. Думите не са просто думи и никога не са били. И лекотата, с която медиите ни преувеличават събитията, които се случват, лекотата, с която наричат кошмар и бедствие, нормални събития като един снеговалеж. Това определя цялото настроение на живота ни, нашия, на всички ни. Не може да вали сняг и когато пуснеш телевизора, първото, което чуваш, да е бедствие. Или апокалипсис, снегокалипсис, го бяха кръстили дори. Много искаме да ни се случват грандиозни, страшни работи, за да се почувстваме значими. Това би го не нужно е. И много се разпалих и не, приех сериозна зареден... интонация, да. Но е страшно важно, не е правилен израз. Защото нищо страшно няма във важното да говорим добри неща. Прави ми впечатление, защо печели Тръмп. Наскоро, тъй като той направи това за CNN, което Бареков не успя да направи за 7 дни, въпреки че и беше шеф, CNN денонощно говорят за Тръмп, защото той непрекъснато действа. И какво прави той? Той през цялото време казва една мантра. America is the best country on the earth. Тя е най-хубавата. Ние трябва да направим на тя най-великата страна. Какво казват българските политици? Клета малка, майка България. Ние сме малки, ние сме зависими, ние сме в дъното на Европа, ние сме последни, ние повече не можем. Не, не.
служи тази държава в центъра на картата, във всички карти, които закачаш някъде. И казва, и България е най-красивата държава в света. Тя ще бъде най-хубавото място за живеене. И българите ще бъдат най-добрия народ. България е супер яка. Да, именно. И ако трябва от общото да минем към частното, в ежедневнието си говорене, ние пропускаме хубавите моменти. А хубавите моменти са една хубава магия за хубава реалност. Продължаваме след рекламите с Министерство за пропаганда на доброто. Ронан Кейтинки, продължаваме с Министерство за пропаганда на доброто. Една идея на Теодор Ушев. Най-големият успех на българското кино, номинация за Оскар за къс анимационен филм по разказ за Сляпата вайша на Георги Господинов. А сега с Велина Томова от Една БГ си говорим защо тази идея е толкова брилянтна и защо тя наистина е творяща. Както развълнувано казах преди малко, сега ще се опитам да го повторя по-спокойно. Живота ни е низ от добри и лоши моменти. Едновременно се случват равно количество добри и лоши неща. Да се концентрираме само върху лошото е най-малкото несправедливо, а най-многото съсипващо личния ни единствен и неповторим живот. И ако говорим само за лошото, за доброто не остава време и място. Трябва да си дадем ясна сметка, че медиите имат полза от това да говорят лоши неща. Защото ни държат прилепени за екрана от страх, че нещо лошо ще се случи. Същите тези медии обаче за щастие започнаха да си дават сметка, че са пресолили манчата и прекалено лошите новини карат хората да бягат от телевизора. Чувам за все повече хора, които са направили осмислен избор да загасят новините, защото новините ги карат да се чувстват зле. В ежедневния им и реалния им и настоящ живот, което е напълно нормално. Не може и не трябва да се заливаме с информация за нещастия, които са се случили буквално на другия край на света. Трябва да сме съпричастни, естествено, но когато не можеш да помогнеш, а само слушаш за това как някой друг страда, това по никакъв начин не ти помага нито на теб да си прекараш деня по добър и съзидателен начин, нито помага на човека, който страда някъде там на другия край на света. За сметка на това обаче строи това вътрешен свят, запълва с енергията на злото, онова, което ти си, и когато ние не чуваме хубавото и вдъхновяващите новини, това наистина ни смазва. Точно така. Това ни краде от надеждата за утрешния ден. Това ни пречи да се развиваме. Това ни пречи да ставаме по-добри хора, да си гледаме децата и изобщо да имаме деца. Аз имам една огромна теория, според която в България се раждат толкова малко деца. Ние сме говорили с теб за това. Раждат се толкова малко деца, защото ни отнета надеждата. Не защото живеем зле. Ние сме в единия процент в световен мащаб, който живеем много добре. Mm-hmm. Трябва да си дадем много ясна сметка за това нещо. Ние имаме храна на масата, ние имаме дом, ние имаме мир. Имаме уредена страна. Колкото и да има проблеми в нея. Но аз днес мога да отида на лекар, мога да си купя храна, няма да ме застрелят на улицата. Жена съм и мога да ходя свободно, без да ме е страх, че някой ще ми направи нещо. Ние сме от златния 1%. Ние сме благословени. Благословени сме и... Каква природа имаме само? Остави природата. А, не, не, не мога. Това е най-любовната и красива природа. Ти знаеш, че ми го е казал един пътешественик, няма държава в света, в която може да спиш гората и нищо да не те изеде, да не те охапа отровна змия. Даже природата ни е благословена, разбираш ли? В нея няма нищо смъртоносно. А ние мрънкаме. А ние сме мрънколници. И се оплакваме, да. Когато включим телевизора, не виждаме нищо добро. Или ако видим, това е новата мода, ако видим нещо добро, то е забутано в края на емисията и е разказ за един човек в едно село, който прави нещо добро за съпругата си. Познай обаче, защо това предава на 4 часа говори за добри неща, с добри хора и по интересни теми. Именно за това и аз избрах да се занимавам с леката журналистика, както и казвате, именно писането на статии в Една БГ за женски теми, но женските теми са съзидателните. Mm-hmm. Те са обратното на мъжки агресивен свят. И последно за медиите, защото все пак това работя и да само да ги критикувам не е уместно. Има добри неща в глобален план. И
ние като журналисти сме длъжни да предлагаме на читателите, слушателите и зрителите ни балансирана информация. Носим огромната отговорност да определяме начина, по който хората се чувстват ежедневно, защото им влизаме в душите и в умовете от сутрин до вечер. Има добри неща, нека да се оглеждаме за тях и да говорим повече в обществен план за тях. Нищо, че някой може да каже, ако хвалиш нещо направено от правителството, това значи, че ти си про някой. Ако кажа нещо добро за някоя фирма, това значи, че правя реклама. Не, говорим за доброто. Без значение кой го е направил, аз то е го добро. Аз го наричам добронамереност. Дори преданието, което правя в момента за политика и политици, приказка за стълбата е такова. Защото идеята не е да риташ непрекъснато, да търсиш гадното. Добронамереност означава обективност и градивност, защото всеки един от тези хора, и аз смятам и всеки един в нашата държава, е градител, нали? Ние градим семействата си, нелишени от надежда създаваме деца и трябва да направим България най-красивото място в света, защото то е, стига да го повярвам и казваме достатъчно често, ще стане. Така е, и за да бъдем по-полезни с теб в този момент и практични, ми се иска лек преход да направя от това как ние с годините като хора променихме начина, по който говорим помежду си, заради думите, които чуваме по телевизията. Много често се използват думи като ужас, паника, адско, страховито. Страхотно, хубаво. И ние в ежедневната си комуникация започнахме също да ги използваме. Mm-hmm. Когато идвах насам, имаше задръстване. Мога ли да кажа адско задръстване? Мога да го кажа, но няма да го кажа, защото не беше адско. Нямаше катастрофа, нямаше момент, в който ние да не се движим, просто се движихме бавно. Но стремежа да оголемяваме лошото ни се отразява по начина, по който си говорим помежду си. И като ме питаш как съм, аз по инерция мога да кажа, много съм зле. И защо си зле, бе, Велинче? Ми закъснях. Но това не е зле. Просто съм закъсняла. Да. Нищо лошо, като отговарям, не се е случило. На този въпрос ви казвам изключително добре или прекрасно. Знаеш ли, хората се изненадват. И те са, такова, да. Но ако сам не си кажеш добре съм, никога няма да бъдеш добре. Аз съм ужасно благодарна за... Ето, вие сте ужасно благодарна. Аз съм благодарна за това, че се чувствам прекрасно, безметежно и щастливо. И затова няма причина. И то не е защото си нещо особено от не, другите, не, няма защото причина. Си избрала да гледаш точно в правилната така. Посока. Избрала съм да бъда така. За съжаление, днес времето не ми помага за хубавата алегория, която си измислих вчера, но нищо. Вчерашния ден беше точно доказателство за това, че живота ни зависи от това в коя посока гледаме. Времето беше много слънчево и улиците бяха много кални. Това беше обективната ситуация. И от нас зависи на къде ще си обърнем погледа, към калните улици или към слънчевото време. Това е като сказката за двата вълка, които храниш в душата си, нали знаеш? Не. О, в главата на всеки един човек има два вълка. Единия се храни с злоба, завист, ревност, гняв, амбиции. Другия с добро, състрадателност, усмивка, емпатия. Кой от двата ще победи, пита детето, дядото, който му разказва тази притча. Той каза, зависи кого храниш. Да. До следващия път. Музиката, която не просто слушаш, а истински харесваш. Радио FM+. Винаги най-добрата музика.